Хей, знаете ли, че цветовете могат да говорят? Чуйте това. Правите ремонт и се чуете в каква цветова комбинация да направите вашето помещение. Сега ще ви кажа една тайна. Има едно правило 60-30-10. Правило в интериорния дизайн. Или 60% от помещението трябва да ви е в основен цвят, в един основен цвят, който вие си изберете. 30% е вторичният цвят и едва 10% е акцентният цвят. И сега като казвам основен цвят, имайте предвид, че това трябва да е някакъв неутрален цвят. Пясъчно, бежево, светло-сиво, а не крещящ цвят, който примерно на вас ви хареса. Ето един пример. Искате да вкарате във вашето помещение, много ви харесва ярко-оранжево и жълто. Тогава не трябва да правите ето това. Виждате, тук преобладаващия цвят на тази картинка 70% е оранжево, 10% е в акцент жълто и едва 20% е бежево. Това ще ви натовари, ще натовари вашето зрение, няма да ви хареса, във времето ще ви измори. Така не се прави. Ето ви още един пример, където преобладаващия цвят е жълто. Виждате колко натоварващо и неприятно се получава. И сега ще ви покажа правилната комбинация, където, ето вижте тук, бежевата гама е 60%. Оранжевото, което искате, е едва 30% в дивана и акцентното 10% е ярко-жълто. По този начин съчетавате желаните от вас цветове, но разбира се по правилният начин. Какво се случва, когато имаме дървесен под и трябва да изберем основен цвят? Естествено, цвета на стената ще бъде един, а пода, колкото и да е, все пак е дървесен и е различно. Как тогава определяме дали това може да е основен цвят? Вижте, когато подът ви, например, е в сивата гама и стената ви е светло-сива, цветът им не е един и същ, но понеже е в една гама, това се брои като един основен цвят. И обратно, ако подът ви е много тъмен, както е тук, и е в кафявата гама, виждате, а стената ви е светло-сива, това вече не може да се счита за един основен цвят. Тук вече говорим за два цвята, да не говорим, че в момента не са подходящи. Направо недоумявам и падам, когато дойде клиент и ми каже: искам зелена кухня, защото съм се боядисал стените в зелено и плочките ми са в зелено, та чак носим мостра, която да сравни и точно кухнята му трябва да е зелена. И се получава какво? Получава се ето това тук. Ако много желаете вашата кухня да бъде зелена, помислете за вариант като този, който ви показвам. Например, под в леко така светло гама и леко светло-сиви стени и вече съответно зелена кухня. Тоест основният цвят не трябва да бъде толкова натоварващ. Той трябва да бъде една идея по-неутрален. И тук безопасните гами са бяло, бежево, пясъчно, сиво, светло-сиво съответно, не тъмно-сиво. Ако искате да вкарате като цвят зелено или синьо, нека то да е пастелено и да е много избелено. Да не прекаляваме с цветовете. Естествено, ако някой вече се е направил кухнята или помещението по този начин, сега гледайки ми ще каже: типа ще ми кажеш как да се направи стаята, ще се направи както си искам. Да, всеки има право на лош вкус, но бъдете информирани и вземете правилните решения. Цветовете наистина могат да говорят, но накарайте ги да ви шептят, да ви говорят нежно, а не да крещят. Аз съм Живко Димитров от Мебелна къща Никора, само за хубави хора. За още полезни съвети последвайте ни. Очаквам ви тук в нашия магазин.